Дами и господа, този поздрав е специално направен за Неджип Патрона от неговата мајка Гюлер, като казва, че той е пинкода на сърцето й. Като казва, че много го обича, за най-добрия в Полша, за най-силния с най-голямото сърце. Вали гърми на Неджип Патрона. Всяка майка Неджип Патрона не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия, Капа Барав Тумен. Вали гърми на Неджип Патрона, пак му върви. В Дембица той е човека, канадикен тут пала Неджип. Керо мяса е душманен мудере. Има жена и най-красивите деца. Вали гърми на бизнеса, много върви. Майка Гюлер казва: слушайте, душмани, не можете да съборите моя син Неджип. Патрон е машина, купува, продава и той е човек. Респект! Всяка майка Неджип Патрона не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия, Капа Барав Тумен. Вали гърми на Неджип, пак му върви. В Полша той е шефа, канадикен тут пала Неджип Патрона. Кеда яса и Гюлер е душманен мудере. Тумен сен ласа, думо думесте.